Здравейте отново, аз съм Кирил Илиев и мога да ви кажа, че днеска при този никакъв пазар дори бих казал, че нямаше време и за реклами, за да може да извършваме търговията. Общо взето доста сигнали имахме. Повечето от сигналите са на 5, 15, 30 минутна графика. Както виждате, този сигнал е на златото. Като цяло той е сложен на 20 минути или 25, ако не се лъжа. Както може да видите, бутона отстрани ни дава възможност да затвориме на някаква печалба, която все пак аз съм сигурен в сигнала, както казах и на предишните. Така че може да видите как ние от 5000 евро направихме близо 15 и ще продължаваме така, докато не станат 25 000. Оттам натам вече всеки сам ще си преценява и ще си мисли дали ние сме занулили акаунта или сме го удвоили. Така, бутончето, което се появява отстрани при дадения брокер, се прибира, когато остават 5 минути. Както виждате, цената пак си рекошира и си играе около точката на отваряне. Само че мога да ви кажа, че като цяло при златото в момента е доста силен този сигнал, защото се засича на няколко графики. Така че общо взето няма да затворя. Това не означава, че не съм затварял позиция. Затварял съм позиция с това бутонче, за да минимизираме, примерно, губеща позиция, която е, или да кажем дадена печеливша позиция, също сме прибирали малък профит, така да се изразя. Както може да видите, клипчето пак съм го правил в продължение на 20 минути и съм го спирал и съм го пускал. Също така има значение отварянето и затварянето на свещите, това ще ви го дам като бонус. Виждате горе колко е профита, виждате колко сме сложили ние, 1550 евро, виждате възвръщаемостта. Тази дума така и не я научих. Да, виждате парите, които трябва да приберем, 70%. Също така може да видите какви времеви рамки предлага брокера. 30 секунди, 1 минута, 2, 5. Тези, които остават 25, 30, час, 2, 4 и до края на деня. Общо взето ние търгуваме на всичките без 30 секундна графика, защото общо взето при този брокер, как да кажа, не че сигналите се забавят, там на тази графика се реализират повече загуби, затова гледаме ние да ги минимизираме. Както виждате, остават броени секунди до затварянето сигнала, сигнала се затваря, реализирания профит е 14 и нещо, близо 15. Така че смятам, че за един ден това е повече от перфектно. Желая успех на всички. За контакти знаете имейла. Успех!